В днешно време все повече и повече хора имат проблем с комуникацията, изразяването на себе си и поддържането на разговор, както и задаването на правилните въпроси. Но за щастие, това са умения, които лесно могат да се научат. Независимо дали става въпрос за общуване в бизнеса, разговори в домашна обстановка или просто ежедневна комуникация. Начинът, по който изразяваме себе си и нашите мисли е от огромно значение. В следващите няколко минути ще разгледаме някои от ключовите стратегии, които извлях от книгата "Вълшебните думи", написана от Джона Бъргър, които ще променят начина, по който вие възприемат и начина, по който влияете на околните. На края на видеото ще се усъвършенствали вашите комуникационни умения и начина, по който общувате с всички. Нека започнем с думата, която промени света. Всички сме запознати с мощността на думите, но често не осъзнаваме колко силен инструмент имаме на разположение. Вярно е, че една дума може да промени света, а ние ще разгледаме коя точно е тази дума. И това е думата "защото". Добавяне на "защото" след дадена молба увеличава шансовете и тя да бъде изпълнена. Дори ако след "защото" следва само аргумент, който сам по себе си може да е безсмислен, тя продължава да има вълнуващ ефект. Но това е само много малка част от това, което искам да ви разкрия. Нека разгледаме най-важните идеи, които авторът ни предоставя. Първа глава на книгата е активиране на идентичността и ролята. Следващата ни стратегия е активирането на идентичността и ролята. Заменяйки даден глагол със съществително име, вие създавате усещане, че нещото, което правите, е част от вашата личност. Това не само утвърждава вашата идентичност, но и променя начина, по който ви възприемат другите. Нека ви дам няколко примера, за да ви улесня. Например, аз ходя на бокс. Заменете го с "аз съм боксьор". Създава впечатление, че това не е нещо, което правя от време на време, а съм много сериозен в него и е част от моята идентичност. Този начин може да се използва и в различни ситуации, когато молите някой за молба или да спре да прави нещо, което не ви харесва. Например, вместо да кажете "може ли да те помоля да напишеш тези 10 маркетинг имейла", кажете "искаш ли да бъдеш маркетолог и да помогнеш с написването на имейлите". Авторът на книгата ни предоставя много добра и работеща система как да променим нашата идентичност и да откажем изкушенията, които смятаме, че пречат в живота. Просто ефективен начин. Промяната на "не мога" в "не искам". Като отказвате нещо с "не искам", вие подчертавате вашата идентичност и причините за решението ви. Това създава по-силна форма на влияние върху вашите избори и изкушения, докато ползвайки "не мога" звучи сякаш искате, но не го правите заради външна причина, която често се случва да преборите и отново да направите нещо, което знаете, че не е редно. Продължаваме с един лесен начин, който разтваря творческото ви мислене и разширява начина, по който да се справяте с дадени проблеми. Всеки от нас е бил пред дилеми и се е чудил какво да направи в дадена ситуация. Повече сме си задавали въпроса какво трябва да направя сега. Но ако заменим какво трябва с какво бих могъл да направя, ние отваряме възможност за креативно мислене и нови идеи. По този начин мозъкът започва да мисли извън кутията и има шанс да ни дойдат много по-креативни идеи. Ползвайки какво трябва да направя, ви задържа и ви кара да мислите само за познатите начини за справяне на даден проблем, които не винаги помагат. Винаги, когато предстои нещо трудно, кортизола, основният хормон на стреса в организма, се покачва. Често идват приятели и ни успокояват, казвайки "ти си много добър в това, не се притеснявай, ще се справиш". И ни става една идея по-лесно или поне по-спокойно, че всъщност някой вярва в нас. Същото е, когато си говорим сами на себе си. Ако говорим в първо лице, така стреса остава на нашите рамене. Но ако говорим за себе си по име или второ лице, така преглеждаме ситуацията отгоре, стреса намалява, избистряме ума си и ни позволява да мислим по-рационално. Сякаш някой ни говори отстрани. Това е страхотен начин да разгледаме обстоятелствата от друга гледна точка. Важно е да знаете кога да използваме местоименията и кога не. Местоимения в дадено изречение слагат голяма тежест върху нас или човека, на който говорим. Например, "разходи ли кучето" може да не е казано с лоша интонация или заядливост, но налага тежест и чувство, че дадена задача трябва да се свърши от отсрещния човек. Важи и когато даваме мнение. Ако използваме "аз", така обясняваме, че това е лично наше мнение. Но ако не сложим местоимение, звучи като факт, който важи за всички. Например, "яденето не е вкусно". Звучи като че въобще не е хубаво, но има хора с различни вкусове. По-редно е да се каже "на мен не ми харесва". Така казваме, че просто не е по нашия личен вкус. Важно е да знаем как да се изказваме, за да не създаваме излишни ситуации, които могат да попречат в работата или личния ни живот. Все пак винаги искаме да бъдем разбрани. В следващата глава ще се фокусираме върху важността на увереното изразяване. Как дори малките детайли могат да повлияят на начина, по който ни възприемат околните. Започваме с премахването на прегради в нашия език. Във втората глава авторът споделя интересно виждане за думите като проценти. Думи, които изразяват несигурност, като "може би", "според мен", "най-вероятно", "предполагам", звучат като проценти между 50 и 90, но не и 100%. Така хората не могат напълно да са сигурни в нашата убедителност.
Вместо това, използвайте думи като абсолютно, категоричен, несъмнено. За да бъдете по-убедителни, това са думи, които се равняват на 100%. За добър пример за това мога да ви съветвам, чуете някой от речите на Доналд Тръмп, който не е най-страхотният оратор, но за сметката на това говори много силно и използва само категорични думи. Освен това е важно да не се колебаете, като говорите. Често използване на звуци като могат да доведат до впечатление, че не сте сигурни или сте неуверени в собствените си думи. В момента, в който усетите, че тръгвате да ъмкате, спрете за момент, вземете миг за размисъл, така и вашата аудитория ще може да осъзнае какво сте казали до момента, а вие ще можете да съберете енергия и мислите си за следващото изречение, без да ползвате несигурни звуци. Следващата стъпка за по-уверен разговор е превръщането на миналото в настояще. Замяната на глаголите от минало време в настояще усилва убедителността на твоето изказване и прави по-сигурен в собствените думи. Например, искате да отидете с приятели в даден ресторант и трябва да ги убедите, че храната е вкусна. Вече сте били там, затова ще кажете, храната беше много вкусна. Заменете го с храната там е вкусна. Или кандидатът беше добър, с кандидат е добър. Говорейки в минало време, не всеки път ще даде достатъчно увереност в събеседника ви, че нещата все още седят по същия начин. Ако искате да бъдете убедителни, ще е много по-лесно, ако смените глагола в сегашно време, което създава впечатление, че нещата все още седят по същия начин. Накрая е важно да знаете кога да изразявате мнение. В дадени ситуации, когато срещаме опърнчиво отношение, е по-ефективно да зададете въпроси, които ще насочат събеседника ви към собственото му разсъждение, отколкото да влизате в директен спор с факти. Повечето хора имат защитен механизъм и не обичат да променят собственото си мнение, дори пред изложени факти. В такъв случай изложете вашето мнение под въпрос по време на спора, така с въпроси събеседника ви сам ще стигне до отговора, който искате. Продължаваме с усвояването на важни умения за ефективно комуникиране в трета глава от книгата на Джона Бъргър. А това е как може да задаваме правилните въпроси, които ще насочат разговора в желаната посока и ще улеснят постигането на нашите цели. Нека започнем първо с факта, че задаването на въпроси не ни прави глупави по никакъв начин, а по-скоро укрепва връзката с нашия събеседник и го кара да се чувстват по-важен и уважаван. Важно е да се забележи, че последователните въпроси са ключ към създаването на добро впечатление, че истински слушате и сте ангажирани в разговора. Те помагат да се избегнат нежелани гафове и да се поддържа високо ниво и внимание към разговора. Ако искате да разберете за негативна страна на дадено нещо, не правете предположения. Всеки от нас си е купувал нещо втора ръка, дали телефон, слушалки или какъвто и да е продукт. Ако искате да разберете за нещо негативно в даден продукт, един важен аспект на задаването на въпроси е да се избягват предположения. Вместо да правите предположения за някаква ситуация, личност или продукт, по-добре да зададете директен въпрос, който ще ви помогне да разберете повече. При покупка на даден продукт много път ми се задавали въпроса: телефона не е изпускан, нали? Или колата е обслужена, нали? Но правейки предположение с нали, на края на изречението подстава усрещния човек в приятна, комфортна позиция да излъже. Затова по-добрият вариант е директно да зададете въпрос като: телефона изпускан ли е? Или колата обслужена ли е? Естествено, винаги ще има някой, който може да излъже, но по този начин се намаля процента драстично. Накрая една точка от тази глава, която доста би ви помогнала при създаването на по-дълбоки връзки на среща, или просто не сте сигурни какъв тип въпроси да задавате. За да зададете по-дълбока връзка с вашия събеседник, е важно да използвате подходящи въпроси на различни етапи от разговора. Избягвайте пошли въпроси като как си и какво прави днес. Започнете с интересни, които са меки и леки за размисъл, но все пак отварят пред вас какъв е човекът отпред. Постепенно преминете към по-лични и дълбоки въпроси, след като срещният човек започне да се открива пред вас. Това създава много по-дълбока връзка от един елементарен разговор като какво яде днес. За да се избегне потенциално отблъскване на събеседника и да се гарантира, че разговорът се развива правилно и е по естествен път, действайте плавно, стъпка по стъпка. Не задавайте много дълбоки и лични въпроси преди да сте опипали почвата. Следващата глава, която ще разгледаме, е важността за използването на конкретен език, който помага за по-добро разбиране между хората. На всеки се е случило да влезе в банка и да започне да му говорят със сложни и абстрактни думи, които не разбира. Или да отидем при майстора на колата ни, който започва да ни обяснява проблем, но с думи и изрази, които въобще не разбираме. Например, дифът ти е счупен. Масово хората са толкова въвлечени в професията си, че са започнали да комуникират по техния си начин и с тяхната терминология дори с събеседници, които не ги разбират. Конкретността в комуникацията е ключът към успешно предаване на информация. Когато даваме отговори или изразяваме мисли, добавянето на конкретни детайли, които са споменати от събеседника ни,
може да ни улеснят в разбирането и да направят впечатление на него, че го слушаме. Също така е важно да има на предвид кога да използваме конкретен език и кога е по-добре да сме по-абстрактни. В професионални среди, където се общува с клиенти или инвеститори, е важно да се използва по-абстрактен език, който допълнително подчертава професионализма и лидерството. С други думи, когато се фокусирате върху защо, може да изградите по-широка перспектива и да комуникирате по-абстрактно, което е подходящо в тези ситуации. Казва, че сте по-силни и сигурни в това, което искате да постигнете. Абстрактният език помага да се начертае по-голяма картинка. От друга страна, когато се фокусирате върху как, е по-добре да обясните нещата по-конкретно и с детайли, което е особено полезно при комуникация с събеседници, които искат яснота и прецизност. Важно е да се намери баланса между конкретност и абстрактност във вашата комуникация, като вземете на предвид специфичната ситуация и нуждите на вашите събеседници. В следващата глава ще разгледаме как може да въведете емоционален език във вашата комуникация, когато това е подходящо и как да го комбинирате с рационалния подход. Да си представим, че имате подкаст или обяснявате на някой за някой ултра успешен човек. Важно е да го представите като реален човек със своите несъвършенства и трудности, които е изминал. Това прави тяхната история по-достъпна и атрактивна за публиката, която може да се припознае с госта ви. Говорейки за някой относно само неговите победи, милиони изкарани левове и така нататък, може да не се хареса на човек, който преминава в труден период и загуби и падения. Но ако изтъкнете загубите на човек, за който говорите, има голям шанс вашата аудитория да се припознае и да се хареса с дадения човек. Следващата подточка е доста интересна за хората, които обичат да разказват истории. При разказването на истории е важно да включите елементи на емоция и напрежение. Създаването на вълнообразно напрежение с сменящи се моменти на успехи и провали прави историята по-привлекателна и ангажираща за слушателите. Следващия път, когато гледате някой филм, забележете как първо се случва нещо негативно, след това става нещо хубаво, после отново влакчето слиза надолу с лоша сцена или нещо се случва с главния герой и накрая на филма нещата се оправят. Този ефект на емоционално влакче ни кара да следим филма с интерес. Същото е и при разказването на история. Продължаваме с силата на предсказуемостта. Ако всеки от нас знаеше как ще свърши даден матч, никога нямаше да го гледа. Предвидимостта може да направи комуникацията скучна и предвидима. Чрез неочаквани обрати можете да запазите вниманието на публиката и да я ангажирате в дискусията. Много е важно да знаете кога да си използвате емоционален език и кога да говорите конкретно за детайли. Ако трябва да се реши даден проблем, авторът силно препоръчва да общуваме рационално и с директно решение на проблема. Важно е да се има предвид контекстът на комуникацията и кога да се използва емоционален език. В професионални среди или при разговор с технически детайли е по-подходящо да се използва рационален и професионален език. При разказване на история обаче, по-подходящ ще бъде емоционалният език. Последната техника, поддържане на интереса на аудиторията, е да активирате несигурността. Ползването на език, който създава несигурност и предизвиква интерес, може да бъде мощен инструмент за ангажиране на публиката. Представянето на проблем създава дупка в аудиторията, която тя ще иска да запълни, последвано от разрешаването му. Така слушателите се задържат в историята ви. Ползвайте тези стратегии, за да вкарате повече емоция във вашата комуникация и да ангажирате вашата аудитория по-ефективно. Прегледайте сходството или различията в комуникацията си. В тази глава ще проучим как може да използваме сходствата и различията в комуникацията си, за да постигнем по-добро разбиране и ангажиране с аудиторията. Една от причините хората да бъдат уволнявани е, че не успяват да се адаптират в начина на комуникация с техния отбор или отдел. Противоположно на това, хората получават повишения и се развиват заради добрите си комуникативни и адаптиращи умения. Ако желаете да бъдете бързо разбрани и приети в дадена общност или среда, ефективно е да комуникирате по този начин, който е характерен за общността. Това помага на нашата аудитория да се почувства по-комфортно с нас и да ни приеме по-лесно. Но това може да изиграе лоша шега. Важно е да се знае кога трябва да се впишете и кога трябва да бъдете различни. В определени ситуации, когато се търси иновативни идеи или изразяване на креативност, е от полза да се открояваме чрез уникални начини на комуникация. Това може да привлече вниманието към нас и да ни помогне да се издигнем над останалите и да бъдем различни. Да вземем, например, дадена песен. Вече има доста певци на пазара и да се изтъкнеш с нещо ново, невиждано и да грабнеш публиката, трябва да бъдеш различен и да създадеш нещо уникално. Тук сходството с други певци няма да помогне. Начертайте правилната прогресия е следващата подточка в книгата на Джона. Важно е да определите правилната прогресия в комуникацията си, в зависимост от контекста. Например, при разказването на история е добре да започнете бавно и да въведете героите и сюжета, преди да забързате и да развихрите интригата. Следователно, подходящата прогресия помага за запазване на интереса и ангажираността на аудиторията. Ако обаче става дума за научна презентация или бизнес, е хубаво да не бързате и да говорите с рационален език, както и да не претупвате нещата. Като си има предвид тези стратегии, можете да създадете по-ефективна комуникация, която ще бъде разбрана и оценена от вашата аудитория. Книгата завършва с въпросът:
Кое е подобно на грейпфрутът? Което е ясен пример за използването на сходство или различие като сравнителен метод в комуникацията. В този случай отговорът портокал е логичен, защото и двете са цитрусови плодове с подобни характеристики и вкусови профили. Като използвате сходството между грейпфрута и портокала, вие подсилвате яснотата на съобщението си и правите информацията по-лесно разбираема за вашата публика. Такъв начин на комуникация помага на хората да си представят по-ясно концепциите, които се опитвате да им предоставите и да ги асоциират с нещо, което вече са запознати. Следователно, като използвате подходящи сходства или различия в вашата комуникация, вие можете да засилите разбирането и ангажирането на вашата аудитория, като правите информацията по-достъпна и привлекателна. За финал се надявам да съм ви помогнал да създадете идентичността, с която искате да ви възприемат, да бъдете по-уверени в комуникацията си и да задавате правилните въпроси, както и да ползвате силата на емоциите във вашата презентация или история, както и да знаете кога да ползвате конкретни думи и кога да говорите по-цветно и не на последно място, кога трябва да пишете чрез комуникация и кога трябва да бъдете уникални сами по себе си. Моето име е Себастиан и ще се радвам да ви видя пак в следващия епизод, в който ще разгледаме една много интересна книга, която ще ви помогне да се научите на самоконтрол, да изградите дисциплина и силен характер. Благодаря ви, че бяхте с мен.